Крилете на патето лебед. Автор Невена Бошкилова. Редактор Яна Парашикова. Някога някъде имало езеро, в чието води се оглеждало лазурното небе. Близо се намирала просторна стара къща. Езерото не било нито много голямо, нито чак толкова малко. Но за новоизлюпените патета в двора на къщата било цял океан. Отвъд него се ширили безкрайни нивя с царевица и с слънчоглед. Там се криело необятното, за което старата квачка, най-възрастната и най-мъдра птица в двора, все им разказвала чудни истории. Дошла пролетта и едрата патица била оставена да мъти на едно топло и меко местенце. То било специално приготвено за нея от бабата и двете й внучета. Ето, че не след дълго от полуга наскачали 7 патенца. Колкото били малки, толкова на едно място не можели да стоят. Щъкало сред тия патенца едно по-маничко и по-свитичко. Все при майка си се гушело. Другите се оперили, перуши напуснали, а то си стояло голичко и смешно. Имало само едно дълго бяло перо, което висяло от гушката му. На шега стопаните започнали да го наричат патето лебед, заради бялото му перо. Лека по лека и то пораснало. Покрило се с перушина, макар и рехава, ала онова дълго перце растяло заедно с него и все си стърчало. Като някакъв знак го било белязало. Какво значило? Никой не можел да каже. Патето лебед обичало приказките. Слушало ги с часове заедно с внучетата на бабата и дядото от старата къща. Винаги разбирало, че ще им четат книжки и незнайно как се появявало от някъде. Как се промушвало през мрежата, не се знаело. Патенцето лебед се настанявало редом с децата и не помръдвало. Любима му била приказката Грозното патенце. Сигурно и то мечтае да стане някой ден красиво като него, мислили си децата, като го гледали как не трепва даже, а слуша в захлас. Само, че не било така. Патенцето всъщност пленувало да преплува до отсрещния бряг на езерото. Голяма мечта за едно малко пате. Голямо езеро за едни малки и тънки крачка с плавници. Голяма надежда само можела да му помогне. Защото точно надеждата дава път и брод, пък било той на такова малко създание. Да можех и аз някой ден да стигна оттатък езерото. Ще бъда най-щастливото пате на света. Мислило си то и малкото му сърчице се изпълвало с копнеж. За щастие майка му Патица и баща му Паток усетили неговото странно и силно желание. Скоро го записали в школата по плуване на госпожа Надежда. Тя била изключително елегантна бяла птица. Поен лебед. Имала дълга шия и златиста човка. Гласът й тих, когато наставлява, а силен и звънлив, щом поощрява. Нямало в целия двор, че и в съседните, друга такава грациозна птица. Започнали тренировките. Патенцето лебед много се стараело. Ставало рано, почиствало перушинката си, приглаждало надолу към коремчето си дългото бяло перо, за да не му се смеят, а и за да не му пречи. Въпреки всичките приготовления, първо пристигало на полянката, където го очаквала усмихнатата госпожа Надежда. «Добър ден, госпожо Надежда!» поздравявало то. «Добър ден, патенце лебед!» отвръщала му ведро тя. Учителката обичала всички патенца, но особено много се стараела да помага на по-слабите. Знаела, че всяко е различно, че учи с различна бързина и плува с различна скорост. Затова давала на всеки ученик задача за изпълнение според възможностите му.
Така всяко пътароче се чувствало щастливо в края на тренировката, защото се е справило със своята задача. Госпожа Надежда не искала никой да изгуби вяра в силите си и да изостава. Ако някой тегли назад, всички губят от инерцията си. Обичала да повтаря треньорката на своите ученици. Била напълно права. За всяка отлично свършена задача, госпожата закачала върху елеченцата на нетърпеливите патенца по едно красиво бяло перо за награда. За всяко добро дело също. Патето Лебед полагал най-много усилия. Освен това обичало да помага на останалите. Перце по перце лечето му се окичало цялото. Новите пера били по-дълги и станали наистина безчет. Вече не се виждало онова странно бяло перо, заради което доскоро му се присмивали. Кръчката му укрепнали, вече не треперели във водата. Коремчето и гръбчето му станали пухкави. Родителите му гордо го взимали и със същата гордост го изпращали да тренира. Една вечер задухал силен вятър. Но не е вятър като вятър, а сякаш цял тайфун се блъскал в прозорците и стените на голямата стара къща. Докато сварят бабата и дядото да приберат пернатите животни в курника, вятърът грабнал едно от патенцата и го повлякал към оградата. Метнал немирникът шепа пръст в очите на разтревожените стопани. Сетне побързал да избяга в съседното село заедно с патето. То горкото крякало с все сили. Помощ! Помогнете! Ала кой да го спаси? Нито хората, нито животните може ли да се опълчат на стихията без да пострадат? В този миг